Както една сестра сутринта ми пише: апостол, ти сериозно ли говориш за тези неща? Да, сериозно говоря. Църквата не е израснала толкова в любовта, че да ни мрази геовите, хомосексуалните. Църквата трябва да израсне по такъв начин, че тя трябва да помогне на тези хора. Не с декларации, моралистични декларации, да разрушаваме всякакви мостове към тях, а да изграждаме мостове, за да можем да бъдем свидетелство в техния живот. И тези, които ще искат да се освободят от хомосексуализъм, ще се освободят. Тези, които не искат да се освобождават, няма да се освобождават. Но с декларации и законови постановления ти не можеш да направиш хомосексуалният по-малко хомосексуален. Нито повече. Той ще бъде точно толкова, колкото си иска. Всеки трябва да има правото на свободното решение, на свободната си воля, да бъде това, което той иска да бъде. И някой го счита това за либерализъм. Обаче това не е либерализъм, нито консерватизъм. Това е израз на Божията воля.